Ето го на бабо, момчето. Как си, бабо? Много ти е пораснала косата. Падна. Ти добре ли си? Телефона? Да не се счупи. На тати телефона. Всичко наред ли е? Много се радвам, че ми се обаждаш. Ти добре ли си? Как си? Беше ли днес на градина? С кой си игра? С Панайот? Какъв голям език имаш. Здрасти, бабо. Здрасти, бабиното. Нова ли ти е тази шапка? Отскоро ли е? Мама и тати къде са? В другата стая ли са? Вечеряхте ли вече? Какво имахте? Много хубави сърче. Сега си много страшен. Какво хубаво куче. Вечеряхте ли? Да. Здрасти. Здравей, баби. Прасенце ли си, бабо? Чуваш ли ме? Бомбончо. Здравей. Къде? Ало. Някой чува ли ме? Трябва да затворите. Върна ли се, бабин? Какво? Жирафа ли ми показваш? Много хубаво. Само не те виждам много добре. Малко трябва да вдигнеш телефона. Ще дадеш на мама или на тати да се чуем ли? Още някой се включва тук в разговора, пандичката. Виж, спринцовка. Да, доста е голяма спринцовката. Ти си доктор, нали, бабо?